Здравейте! Първо ще скача малко на лоста с уговорката, че в това видео не се показват някакви изключителни и недостижими постижения, по които човек да се прихласне. Макар че има известни постижения в мързелуването, тук нещата са по-реални и по-близки до хората, така че практически всеки може да ги приложи, като отделя абсолютно минимално време и усилия, ако реши, че е интересно, полезно, яко кефско. Сега много хора, като видях, че става въпрос за набирания, решиха решително, че това не е за тях, обаче всъщност всеки може да се научи да се набира, като отначало започне с по-лесни варианти на набиранията и постепенно достигне до същинските набирания. Даже да не успее, или пък ако реши, че истинските набирания са прекалено тежки за него, по някакви медицински съображения, например, човек нищо не губи и усилията му не отиват на празно, защото като се упражнява с тези междинни упражнения, той вече прави една много ползотворна тренировка. Така че всъщност има варианти и за по-млади и по-стари, за мъже и жени, за здрави и не толкова здрави. И сега виждате, че малко съм се задъхал, обаче това всъщност показва, че тази тренировка, макар и кратка, се е доста добра, иска се доста дърпане, затова и не всеки успява да се набере, макар че почти всеки може да се научи. И всъщност се тренират не само ръцете, но и раменете, гърба, гърдите, корема, цялата горна част на тялото, която обикновено по-малко упражняваме. Друго, което видяхте, е, че примерно тия 10 набирания, които направих, като се старая да са пълни и съм високи, ръцете им са дълги, така че и пътят нагоре, пък и надолу е дълъг и гравитацията през цялото време много дърпа надолу и обаче и аз пък много дърпам нагоре и в крайна сметка процедурата отнема средно 30-40 секунди и като го правя 3 пъти седмицата се получава и най-половина на 2 минути седмична тренировка, което наистина прилича и малко на мързелуване и най-добре да не кажем на прекалено много. Защо не всеки ден? Всъщност мускулите стават по-големи и силни по време на почивката, по време на тренировка се изразходват, опростено казано. Затова почивката трябва да е достатъчна най-напред за възстановяване и след това за нарастване на мускулите. Спуска надолу може да го прави бавно, да се тренират мускулите, така наречено трениране през негативната фаза. Също може да се тренира и с специални ластици, експандери, за качение на ластите на краката, които помагат за набирането. И като се подбира експандерът, се регулира усилието на ръцете. По подобен начин с столче под лоста, на което стъпваш с един или с двата крака и пак имаш възможност да разпределяш усилието между ръцете и краката. Също много полезно упражнение може да бъде катеренето по въже. Аз не съм тренирал по тия начини, не съм чак толкова вещ в тия системи, обаче има подробна информация, клипчета и готови методики в интернет от професионални инструктори. Най-добре е човек да разгледа и да се избере по кой начин ще се учи. Обаче аз на 2 пъти през моя живот съм успял да направя набиране само с увисване на лоста
и опитване, без никакви методики, и то втория път на около 47 години, то с тези междинни упражнения, професионални системи, не би трябвало да е проблем човек да се научи. Някои от тези клипчета са и за мъже и жени над 40, 50 и 60 години. И даже може в някои случаи да се правят само някои от тези междинни упражнения за по-продължително или неопределено време, без да се стига до същински набирания. Ако човек има съмнение, че тези набирания ще са прекалено тежко за него. И може да потърси информация от специалисти, лекари, инструктори, рехабилитатори, ако е нужно. И всъщност, както вече казах, ако човек по една или друга причина не стигне до истински набирания, усилията му съвсем не са напразни, той пак си прави пълноценна тренировка. Както много други неща, набиранията са мъчни, когато не можеш да ги правиш, когато се научиш, е просто яко и кепско. Знаеш, най-напред, като дете съм си мислил, че не можеш да се набереш, ако не се отблъснеш в земята с краката. По-късно по някое време съм разбрал, че набирания могат да се правят и от висящо положение, но трябва сила. Явно, че и аз съм искал да бъда силен и започнах да се опитвам да ги правя. И някъде към 6-ти клас вече можех да правя по няколко набирания, а към 9 и 10 клас някой с ученика ни впадна една книга за културизъм и започваме да тренираме. Не знам колко време сме тренирали и съм стигал някъде до 12 набирания, доколкото се спомням. Обаче явно, че нещата имат и обратна страна. Постепенно като ме е хванал животът и съм взел да забравям за набиранията. Ожених се, роди ми се дете и някъде към 35-та ми година, като се качих на един лоз и установих, че не мога да се набера. И реших, че малко съм се отпуснал и поостарял и евентуално някой ден може да се взема, на надеждата не е много голяма. И сега обаче преди няколко години монтирах вкъщи един лоз на вратата да се занимава с над. То тук всъщност всичко е правилно за него и после обаче аз започвам да тренирам. Излиза, че самото научаване на набиранията не е трудно и понякога даже малко мързел може да помогне. Ще ти кажа защо и как. Знаеш, всичко е много добре, желание, възможност, полза, кефиш се, винаги можеш да намериш време, даже е подходящо и за малко мързлив човек. И виждате, че набирания могат да се правят и на 50 години, и аз съм виждал и на 70, на 90 няколко. И на мен ми се иска повече хора да се възползват от тази възможност и си мисля, че имаме голям потенциал да бъдем и по-силни и по-здрави, ако се упражняваме правилно. Ако натоварването е постепенно, в отговор тялото може да укрепва и да се подобрява здравето. А при прекалено голямо натоварване има опасност да се повреди някое слабо място. Така че най-важното е да не се бърза с прекалено натоварване. С прекалено бързане има реална опасност да стане не само по-бавно, ами и по-неприятно. Може да се получи и претренираност, при което вместо да ставаш по-силен, ще ставаш по-слаб. И това даже не е толкова страшно, ами има опасност и от сериозни травми. Например, костите и ставите по-бавно зякват мускулите. И аз като почнах да се качвам пак на лоста, отначало болеше малко едното рамо, но постепенно се оправя. И затова, независимо как се тренира, преди тренировка трябва да се направи загряване с подходящи по-леки движения. И логично е, че ако човек почти не се е качвал на лоз или го е правил преди години или десетки години, няма как за няколко дена да стане атлет, бодибилдър и така нататък. И то всъщност да се научи човек да прави набиране, не са нужни някакви нечовешки усилия и тежки продължителни и изсушителни тренировки, на които да трябва да посвещава голяма част от времето и усилията си. Точно обратното, видяхте, че тренировката на лоста отнема секунди, а за напредване и избягване на опасности трябва да има мярка между тренировка и почивка и между необходимото усилие и прекаленото усилие. Най-добре е да се ориентираме за това по състоянието на тялото и неговата реакция. И трябва да се получава мора, но без преумора. И затова може да стане проблема, ако човек е прекалено нетърпелив в началото, да направи поне едно набиране, а после да ги увеличи и му се иска да ускори нещата. Обаче всичко е на принципа на надграждането, не може да се прескача, иска се време и постепенност, не може изведнъж. И това имам предвид, като казвам, че малко мързел може да помогне човек да се въздържа от прекалено пришпорване на нещата, което може да е вредно и опасно. Това е накратко за набиранията, обаче те не могат да съществуват отделно от останалия ни живот.
кажа с по няколко думи за някои други неща, свързани с тях. Малко ще разширя темата. Как мисля да направя и други клипчета на други теми, ще кажа някои. Ако мислите, че и те ще бъдат подходящи за вас, абонирайте се и натискайте камбанката. Ето някои проекти за видео. Как да се отгледаме талантливо дете. Как се лекувам от простуда и грип за няколко часа. Как може да се загрява бойлера без пари, без ток и без слънчева енергия. Плуване и други водни тренировки и спа процедури в домашна условия. Как да се отглеждаме симпатично духче. И така, до нови срещи, бъдете здрави и щастливи!